Значи, ето го кролъра. От тук се пуска тази различната батерия. А сега ще ви покажа ето как съм я изместил напред. По принцип трябва да е тук по средата. Това доста помага. Ето го този DC-DC конвертор. Тук са правени спойки и така нататък. На всеки му е ясно. Това са му различните гуми. Сега ще го затворя. Това съм аз. Здрасти. Тук вече следи от офроуда. Ето как е блокиран предния див с изолир бант. И задния е отворен от вчера. Много често ползвам лентички изрязани от вътрешна гума на велосипед, за да подсигурявам части. Ето например тук. Тия постоянно ги губа, щангички. Така че съм ги хванал. Вътрешната ластичетата са страшно здрави и не влияят по никакъв начин функцията на количката. Тук там е ползвам и по някоя свинска опашка. Ето интересно. Опа. Ето къде са редуцирани предавките с 8.24. По принцип идеята беше и тук да има 8.24, само че става прекалено бавен и почва да приплъзват зъбчетата. Така че смених по-долната, всъщност тази, която предава вече към диференциала. Вместо да е 16-16, я направих на 20-12 и нея. Така че имам веднъж 12-20, още веднъж 12-20 и вече тук имаме 8.24. Така за сега е това. И ще ви покажа терена, на който се тества количката. Тества се и на тези стълби в Южния парк. Много са готини. Ето така, да добиете представа горе-долу за мащаба. Да видим сега как ще държа апарата и дистанционното на количката с една и съща ръка. Като цяло имам и статив, ама не ми се търсеше. Така, тръгваме. И старт. Чувате припукването, което страшно ме дразни. Спирам от време на време, понеже карам с една ръка.
Ще минем сега през дупката. Да демонстрираме едно слизане. Тук сме особено красиви при слизането. По принцип прибираме и така огледалцата навътре, защото ги губа. Добре, че успявам да си ги намеря сутрин. Така че остава така. Ето ме и мене вътре. Караме. Имаме висулка за късмет. Здрасти. Снимаме клипче за форма. Това е на топ, нали? Да. И така, това беше всичко от нас. Чао!